Ваксинопредотвратими заболявания и ваксини в детската възраст. Имунизационният календар на България е документът, който определя кои са задължителните и кои препоръчителните ваксини за децата в нашата страна. Последната актуализация на имунизационния календар в България беше направена през 2010 година, с което той се доближи максимално до съвременните имунизационни календари на редица европейски държави. Ще разгледаме накратко 15 заболявания, чието развитие и най-вече последиците от тях могат да бъдат предотвратени с помощта на рутинно прилаганите ваксини в детската възраст. Това са туберкулоза, морбили, полиомиелит, дифтерия, хемофилус инфлуенца тип Б, ротавирусни инфекции, хепатита, заушка, рубеола, хепатит Б, коклюш, тетанус, грип, пневмококови инфекции и рак на маточната шийка.